Добре дошли в последния епизод от 22-а година на подкаста на Различния брокер. Преди да съм направил каквото и да е въведение на епизода, искам да кажа, че мечтата на Симоне да свършим за 30 минути, обаче днес ще видите най-дългия епизод на подкаста на Различния брокер. Госта ми е изключително интересен поради простата причина, че той си мисли, че имотите са хоби за него, обаче аз си мисля, че те са нещо много повече. Обаче не, това си е мое мислене и всеки е прав за... Себе си. А, госта ми ще оставя сам да се представя по традиция. Аз не представям гости, си, защото не искам да създавам завишени очаквания или пък да ги обида с представянето, което съм предвидил. Така че, добре дошъл и благодаряте за това, че се съгласи да участваш в подкаста. Благодаря за поканата преди всичко. Здравейте на всички. Казвам се Асен Димитров. Някой от вас ме познат от платформата Имото. Приемам себе си като един, по-скоро, авантюрист в тая тема и човек, който обича да експериментира. Занимавам се с всякакво обзавеждане в последните 17 години. Повече от половината ми живота е минал покрай мебелите и по една или друга причина влезнах лека-полека и в имотите, но без да се пускам естествено от мебелите. Както ти да. каза, като хобби. Да, да, да. Но то стана тъп... много скъпо хобби, изведнъж. <laughs> <laughs> да, <laughs> да, да. Преди да сме почнали да, да говорим за хобито и за спецификите в хобито, искаше да влезем такова като загряващо с темата, която приключих аз за мен лично вчера денец, а именно кое е по-окей. Градски апартамент в градска среда или селска къща? Защото много голяма част от хората, които примерно следят платформите, казват, нали, колко са плюсовете, колко е хубаво да живееш в къща, обаче аз съм социално животно и много ми липсва в града и всичките плюсове, които има в него. И примерно мога да аргументирам от тук до утре и обратно а, решението си да живея в блок, за обградено от съседи и така нататък. Искаш ли да започнем с тая тема? Тя те, тази тема стана много чувствителна в последните дни в, в социалните мрежи. Изключително да, да. Аз да. между другото има някои теми, които ги забелязвам, че те са циклични. Да, да. първо мина, а как ще давам толкова пари за апартамент, по-добре да взема къща. Да. Следващото, как няма да си купа панелка, панелката е 400 години живот има, а да. новото строителство ти е измислени квадратури, да, да, да. не. Следващата тема е, как ще тегля кредит, трябва да събера пари и тогава да си купя имот. В смисъл, някаква цикличност има и имам чувство, така. че хората, които контролират определените, теми, са активират един след друг. Значи, Важно първо да отбележим че аз в моят живот съм минал през това да живея в абсолютно всякакви жилища. И това, което хората не знаят за мен, аз съм живял първо в няколко града в България. Аз съм роден от, в София и съм живял почти целия си живот в София. Но имам едно прекъсване от две години и половина, което половин година е във Варна, откъдето е баща ми, и две години в Плевен. И съм живял във всякакви жилища, пак казвам. Затова мога да дам за мен лично най-правната стратегия за повечето хора. Да живееш в къща е много хубаво от една единствена гледна точка. Уединени. Няма нито един друг плюс на къщата. Нито един. Категорично. Самата къща като къща понеже засегнахме темата селска къща с тебе вчера, да, беше да. много раз, такъв сериозен спор в Умишленно, платформите. Да. Слагам рамката, че къщата е селска, защото тук вече не гоним лайфстайл, Точно а така. търсим по-бюджетен вариант Точно така. на апартамента. Точно така. Засегнахме да. темата селска къща. А, а, засегнахме по едно време и темата етажи от къща. Първо, само да вметна за етажите от къща, тъй като в момента живея в етаж от къща в Бояна. Да. И повечето хора ще кажат, това е жестоко, имаш два съседа. Да. Това е най-гадното нещо, което може да имате. Тоест, не се лъжете да ходите да купувате етажа от къща на някой. Той най-вероятно бяга от тази къща. Да. Не е, защото има нужда от пари. 9 от 10 такива продажби, аз които съм виждал на всякакви хора, са бягство и като видиш само погледа на човек, който живее примерно на първия етаж, а на тебе ти тая на третия етаж. Да, да. Като жилище и ти е ясно, че ти не искаш да имаш нищо общо с тази къща. Това е много голям проблем. Хората са по склонни да се съобразяват с тебе, когато, примерно, в сградата имаш 30-40 апартамента или дори един панелен вход да вземем, 8 да. етажа по 3, 24. Да, да, да. Повечето хора там ще се съобразяват до някъде с тебе, горе-долу, отколкото когато сте трима. Когато сте трима, сте трима шефове, така да го кажем, и всеки си дърпа чержето към него. Единият смисъл, че е повече шеф от другите. Ми. Точно така. И тримата имате по едно куче и всеки вика Твоето куче са и сранали пред вратата ти, що не си го дигнал, нали? Да. Това е твоята част от града ти, що не си я е оправил. Много проблемно. Когато става въпрос за селски имоти, за мен лично има две неща, които са важни там. Първото е, всички села около София и около окръжните градове в рамките на 10 км, те са станали тип квартали вече. Да. Това не въжи само за София. Ще ти дам пример. Аз пътувам в цялата страна като менеджер не. на на голяма компания за мебели. Ако искаш, може да кажеш името и не са претесени. Ние имаме няколко да. бранда, няма да правим okay. излишни реклами. Това, което искам да ти кажа, като мое впечатление. Ето, дам ти Дивия северозапад. запад Видим. Няколкото най-близки села до Видим, те са се приличени на квартали на Видим. И то хубави кварталчета. Да. Има само къщи. Едното от селата, нека да ме не поправят зрителите в коментарите, ново село, ако не се лъже, то е на 3 км от Видим. То е прекрасно. В смисъл, влизаш, има инфраструктура, има осветление, има автобус, има маршрутка. И ти не мислиш за тези проблеми, които може да имаш. Аз, като живях в Плевен, първите 6 месеца, докато живеех в Плевен, живеех в едно село, което повечето хора прознават като учин дол, нали, покрай един популярен човек. По -днешна, към днешна дата се казва Тодорово. Аз съм живял в това село 6 месеца. И искам да ти кажа, че съм живял в момент, в който не съм имал дете, а, нали, имал съм тогава съпруга, бившата ми жена и съответно сме живяли двамата там. И животът е бил песен от гледна точка на това, че когато решиш, правиш парти. Да. И ти да. сами си окей. Okay. Но, когато ти свършат цигарките в 8 вечерта, си палиш колата и отиваш до плевен. Ако не си пил две ръки. Ако не си пил две ръки. Ако си пил две ръки, почваш да зналиш на тоя на кой не е дошъл на гости, така нататък. Проблема става, когато имаш дете вече. Аз имам две. И, както с тебе сме го коментирали, какво се случва, когато стане някакъв проблем вечерта? Ще ти разкажа един такъв кофти случай в тази въпроса къща. Да. Планва един от съседите. Къщата му започва да гори зверски. Аз не мога да го видя, защото той през няколко къщи има растителност. Моят съсед, който ни дели като имот, се е напил на звяр. И дори не може да се обади в пожарната. И излиза през, пред къщата си, вай си пистолета и почва да гърми във въздуха. Хората разбират, че има. Аз с, спя и чувам това нещо и излизам и викам, какво става? бе? <сълт> да. Защо гърмиш? И, об, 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 об. Не може даже да каже, че... Дали да. е шок, дали е бил мъртъв пян, нямам представа. По-скоро съм склонен да повярвам, че беше пян. И ми посочва, че гори къща на другия кумшия, който е вътре. Звъни ме на пожарната нататък. Пожарната доста време не, докато дойде. Да. Сега живея в Бояна. Преди 15 години един от съседите ми се запали, доста сериозно. Дойдоха на петата минута. На този човек в Племен му изгоряха два етажа от къщата. Докато доля да пожар. Аз съм не, спир... не съм спирал да му поливам къщата. опънах мъркучи, каквото имам. Другия да. опъна мъркучи. Не сме спирали да поливам. Да. Но примерно от не половин час. Да. Половин да. час да. при тази стихия е пагубен. И казвам от гледна точка на това, че ако искате живот в който да ви е подсигурено всичко, трябва да се ориентирате по-скоро към града. Ако не можете да си позволите имот в хубав квартал, тогава си живеете в апартаментче. Има хубави апартаменти за всички. Но аз лично няма да отида на, да живея в село. А, имам къща на 40 км точно от София. Перфектна е инфраструктура на къщата. Мисля, можем да се качваме с всякакви коли до имота. 250 квадрата къща, 14 декара двор. В момента, в който един от хората, който води спорове за селските къщи, отиде на 40 км от там и му се наложи нещо да направи, той е парализиран. Зимата, когато не ти изчистят снега, ти си парализиран. А поддръжката на къщата е нещо, което ще те унищожи. Mm -hmm. Снегопочистването там и снегопочистването тук, предполагам, имат някаква разлика, нали? Може би е минимална, но е в рамките на до половин метър разлика в снега, не повече но в крайна сметка спора е много интересен, но за мен винаги завършва по един и същи начин. Всичките защитници на селските къщи, масово, когато наследат такъв имот, те го продават. Да. Защо така? Защо не ходите да живеете примерно в злокучене и да пътувате всеки ден до Пловдив? Да. Пример казвам. Да. Или някъде другаде. Истината е, че нямаме инфраструктурата на Германия и на Австрия, където съм живял в известно време в Такова да имаш нормално качество на живот. Да, има поликлиника, има, а, има аптека, има... Най-основното можеш да си купиш. Да, няма денонощен магазин, окей, okay, нали? Няма да ядеш хляб да. в 12 вечерта, да. ще си купиш сутринта. Но има аптека, има лекар, има... Всичко пътува бързо от тебе. Докато когато си в българското село, което е унищожено, нямаш този избор. И да се ни рамене. И почва се дигате ни рамене и казвата, ама, нали? ти продаваш, аз си купа една двустайка в надежда, примерно за 100 000 евро, ти знаеш каква къща си купиш на село. Да, бе, ама, си на село. Ти нямаш това, което ти е необходимо да си отглеждаш децата в това село. А не случайно много хора продават селските имоти. Колко случаи слушахме за баби, за клани от без значение кой е контингент да. хора, за клани заради пенсия, заради 7 лева, заради 20 лева. Колко пъти чуваме а, ето добричкия регион, нека да го цитираме, зимата, когато става въпрос за снегопочистване, там винаги бедстват. Колко пъти слушаме как местните а, карачи на офра от джипове ходят да спасяват хора и да ги вадат от а, а, дали затънали коли, дали просто пътуващи някъде къде трябва да родят жени, а, болни хора, които няма ги придвижи. Нали знаеш, че по-голямата част от героите ще кажете, какво искаш да кажеш, че в града няма престъпления? Като тук аз, това което се сещаме, че примерно ако ти живееш в едно село с 150 човека и в годината два пъти се е случило нещо такова и живееш в един град с 2 милиона човека и в годината 20 пъти се е случило нещо такова, чисто като брой пъти в града се е случва по-често, но като процентно съотношение възможността ти да бъдеш жертва е много по-ниска в града. Категорично, категорично е това. В да. селата аз давам ти пресния пример. В моето село, където имам къща, естествено в махалата никой не продава. Всеки някой ден казва, че ще си направи нещо и две мои братовчетки, които наследиха и много хваляха селото, веднага продадаха. И какво се получава? Единият човек, който дойде, няколко седмици по-късно баба ми казва: Вика, почва да ми изчезват от дървата. Което означава, че аз трябва да направя видеонаблюдение там, защото да. до момента не е има такъв проблем. Но да, започва да. да става тенденциозно. И това са дреболии. Но то в един момент стига до там, че то човек знае, че в къщата има три телевизора, особено казвам, да. които струват примерно 1500 лева. Да. И той започва да става по-амбициозен. И не знаеш кога какво може да се случи. Най-малкото проблема е когато имаш дете. Нали? Ако говорим за млади хора, да отидеш в село да живееш и да оставиш жена ти с децата ти и да влезе някой да те обере. От тази гледна точка никога не съм го мислил. Аз винаги го мисля от а, социалната гледна точка. До вечера в а, 6 часа съм канен на детски рожден ден. Между там, където вие си правите рожден ден. И на този рожден ден аз с, смисъл 5.30 или 6 трябва да бъда там. И ще взема дъщеря ми в 4.30 от детската градина. Ще отида след това на детски рожден ден. И няма да си генам часовника, за да, за да си планирам прибирането. Ще остана там колко, толкова колкото е нужно, детето ми колкото се забавлява. Детето ми като каже, искам да си ходим, ще кажа чао на всички и ще се тръгвам. Обаче, ако живееш извън града, ти ще кажеш, нали, ще да ще ги уважа. Или, примерно, ми няма да мога да отида, защото днес нямам път към града. Тоест, аз го имам чувство от социалния момент, защото аз обичам да ходя на кино, обичам да ходя на спорт, колкото и да не миличи. Обичам да ходя да плувам. Обичам да се срещам с хора, да пия кафета, да обядвам, да изпуша ергиле някъде с някой. И ако живея на село, аз не мога да ти кажа, примерно, защото обикновено петък си работа ми е по-малко, и винаги се намирам с кой петък на обяд, да хапна някъде и след това пуша едно И аз ако петък нямам толкова много ангажименти, няма да дойда от цялото до града, за да изпушам ръги и да обядвам заедно с теб. Ще се чуем за вас, как си добре, съм две минути, обаче много добре знаеш, ти какво е живия контакт, как, как той създава приятелство Абсолютно. и връзка между хората и кое да се чуем по телефона за дочно. Там вече изтива връзката, губи се, помним си имената и физиономите, знаем, че сме имали някакви добри спомени и до там. Засегна темата с децата. А, мисля, че понеже децата са ни горе-долу на една възраст, а, по сериозния проблем не е сега. Т.е. ти сега можеш да окуцаш за някое лекарство. Да, но да. ти в един момент ще влезеш в, в си и ще започнеш да се заскладяваш с лекарства и да имаш, да си каза, половина аптека. Ако трябва, да. линейка ще си купиш, защото да, ти си да. решил да си селен. Да. Което няма нищо лошо. Всеки си има глава на раменете. Моя син е на 5. Той ще стане на 14. И ще ми каже, баща ми. Време е хоп, печет. Колата. Аз имам среща с Еди Кояси. Да. Аз не мога да му кажа, не, защото на мен баща ми не ми е казвал не. Аз съм живял като дете де, известно време в Бояна отново, тъй като родителите ми имаха къща там и съответно аз знаех каква е ситуацията. Автобуса и отивай където искаш. Да, да. И като изпуснеш последния автобус, в 11 часа, пеша, примерно, от НДК, защото се събирахме нали, на пилоните да. и така нататък. И ми ходи пеша до Бояна. Час. Час и малко. А така. Худи пеша. Няма лошо. Ще се освежиш. А, худи, примерно пеша а, от Фуланите до Бистрица. Худи пеша до Бистрица. Ето, да. да. Това е много интересен пример. Казам, казвам Бистрица, защото той е от Бистрица. Да. И сина му е на 10. Аз а имам е много приятели от Бистрица и помна какъв беше социалният ни живот. Значи, когато станахме на 15 и почнахме да ходим по дискотеки, си спомням от Бистрица всички какво правеха. Последният автобус вечерта се лови от Бистрица и първия сутринта. Да. Обаче тук говорим за Бистрица, която е от уния села, а, което той е като квартал. То доколкото да, Симон да, да. Не за плана. Е... Нали? Дай да. да, стигнем до плана, защото да, да. имаш Бистрица, Железица, плана. Елин да, Пелин. Не... Да. Да. Елин е, Пелин. не е най най-правилният пример, защото то си е град и... и е много Може да, да, е, да. би да. може да. имаш достатъчно контакти с хора там и да не ти липсва нищо. Но ние, които сме свикнали да живеем в София, защото аз през целия си живот живея в София, аз съм излизал, правил съм експеримента, варна, плевен, живял съм, живял съм в апартаменти, живял съм в къщи на различни локации, живял съм в долепена къща, таунхаус, това, което... Да, ali, да За мен лично това си е абсолютен апартамент с 50-100 квадрата двор, без да. значение как го наричаш, имаше от ляво и от ясно кумши. А, в момента живея в етаж от къща. Аз лично не бих се върнал да живея в апартамент, това е мой личен избор. Ти видя преди няколко дни един мой проект който е брилянтен за, за семейство. Нали, Чудовище. Прекрасен апартамент, над 200 квадрата, достатъчно спални, достатъчно бани, гаражи, всичко окей. Okay. Но аз имам моите лични бариери за апартаменти, малко по-остър характер съм и ми е трудно да съжито съм с различни хора. Затова аз бих направил тази инвестиция да си купя къща, но тя ще бъде много премерена. И, и тя ще гръде. бъде в града. И тя ще бъде Южен район, Карпузица, Княжево, Горна баня, Бояна, Драгалевци, Симеоново. Няма да бъде Лозен, няма да бъде Герман, няма да бъде дори Панчарево. Това до Люлин какво беше? Б-б-б. Божурище. Ами, завода ни е в момента в Божурище. Между другото, Божурище, знаеш кое е лошо? Че водата му е чрез помпи стига до там. Божурище има много лоши неща. А, не съм фен. В момента завода ни е там един. Имам, и не съм. имам предвид, че ти имаш някакъв конкретен район, обаче ти търсиш тук, говорим вече за градски имот. Защото, нали, изначално разговорът тръгна в посока селския имот, като ефтината альтернатива да имаш по-добро качество на живот. Няма альтернатива. Ти не можеш да изкарваш пари. Да. Няма альтернатива. Ако искаш да изкарваш пари да си гледаш семейството, ще живееш, да живееш под найем в 64 квадрата панел на двустайка, преустроена на тристайка, ще плащаш 6-700 лева и ще се гърчиш, за да си гледаш семейство. Отидеш на село, минаваш в другата система. Почваш да купаеш компири, да гледаш кози и се връщаш в тия времена, които са били при 30-40-50 години. Да. А живеем в такива времена, които ти там не можеш да гледаш семейството. Защото при 30-40-50 години и в твоето и в моето село има училище. Сега и няма. в твоето и моето село в момента няма училище. Без да знам дори кое ти е селото. Но аз лично като дете съм влизал в училището 92-3 година, бил съм на 5 години, а, съм влизал и то вече беше на разпад. порутляк. По да. А моят прадядо е бил даскал в това училище и за мен беше гордост да усета каква е била атмосферата. Събориха го, събориха читалището и то не за друг, за да не убие някой сградата, да. защото тя е потенциално опасна. И ти си абсолютно ограничен в това отношение. Имало е в съседното село до нас родилен дом. Представете си колко развито. А това са села с по 4-500 човека са били тогава. Сега са 40-50. Това да не го говорим. Жена ти да почне да ражда в 2 часа през нощта, ти да си в някаква селска къща зачукан на 50 км и да се чудиш сега. Ставаш гинеколог. Кой ще дойде да гледа детето и така нататък. Точно така. Точно така. Точно така. Това е много голям проблем. Защото, примерно, аз в момента имам едно дете, чакам още едно дете и аз си представям примерно на 50 км, детето спи, вариант е едно, буда детето, аз казвам моето дете, събудали го, то е едно страшно мотка не почва. Ма сега да се облекали, да не се ли облека, пусни ми детско зъбити, а представи се до тебе ражда. И... Как ще стане. И вали сняг. Другото, аз къщата, наистина, буквално къщата, е единственото приложение на къщата, която виждаме, ако мога да си намеря някоя супер ефтина къща, в някакво, примерно, до един час път от дома ми, да мога петък вечерта да отида, да си изкарам там, примерно, петък сълта неделя или четвъртък вечерта да отида, да изкарам два-три дена, като отмора, и да се върна. Вашето тук пак и да въпроса, че това трябва да ми е разход емоция. Не, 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 не. Губиш една много важна връзка тук. Разход емоция, това, което говориш за ваканционен дом, е друг основен проблем. Ние тези хора, които а, харесват селските имоти, да. а, те забравят един основен фактор. Те са ходили на село при баба и при дядо. Аз съм ходил, ти си ходил, всички сме ходили, лятните вакансии са ни гледали. Но там баба и дядо бяха живи, здрави, косеха, чистеха, всичко беше спънато. М -м -м. Ти ми казваш сега, че ще си купиш най-ефти на къща някъде, заходиш ходиш петък да и неделя да почиш. Двора, като стане буренак. Двора, всеки петък, като отидеш вечерта, ти трябва да го окусиш. Защото за една седмица лятото, особено ако Вал не е леко, то е израснал половин метър. Аз съм със на хрема. Не мога никога да фана да коса. Разбираш, да. аз колкото път се опитам, се надувам и стигам до урбазони. Не става. Трябва да го косиш. Първо нещо. Второ нещо. Ако някой ти го е разбил, ти се разваля целият празник. Се почват полиции, отпечатъци, прокуратури да те занимават с всеки щурти. Отидите и петък е за от... така. Третото нещо. Колко пари ще похарчиш, за да купиш храна, да отидеш ти с семейството ти, за да се нахраниш там? И колко пари ще похарчиш, ако отидеш в един хотел лятото? Говориме за лятото в Банско, примерно. Лятото в Банско е на 30% капацитет. Хотелите пускат невероятни промоции. Имаш спа, имаш гора, имаш къде се разхождаш и имаш храна. И лятото е инклюзива 80-90 лева. Е, извинявай, аз ако отида, е... Примерно следващия уикенд да отида на, на, на вилата, аз ще купа само месо за 100 лева за 5 човека. Да. И, и край. Ами. А тук ако... говорим за едно ядене. Нали? А ако тръгнеме, събираме повече хора. Това е с ваканционните домове много разтеглива тема и много хлъзгава и представи си аз от позицията на човек, който е купувал земя около къща си, за да няма съседи нали, в това село, да. и ремонтирам къща си, няма време. Два мотора съм си закарал там. Имам два мотора да ходим да караме в гората. Няма кой да отиде да ги запали и да отиде в гората две години. А, предлагам ти някой път да направим едно видео на хората да видят една такава къща, да ги запознаем с малко цифри. Защото аз правих наскоро покрив, половината покрив на къщата, защото отделям малко бюджет. Сега ще правя другата половина покрив. До грама, правя вътре, бани, да им покажем как се чисти двор. Нали, нека да видят, окей, те ще видят много мащаб 14 декара, ще им покажем един декар как да. се чисти. Просто да си осмислят в главите. Защото това е една такава идея, която е подобна на това, аз за тия пари си купа, примерно, във Франция. И, а такъв да. ти нямаш нищо общо с Франция. Нали. Ти ли живееш в надежда, примерно. Да. И Франция се е чувал, даже на карта не мога да посочиш. Да. А, просто аз казвам, че не намирам за себе си приложението на къщата. Не, не, го намирам като млад, не го намирам в средата на възрастта си, не мога да го намеря и като стар. Защото като съм стар, последното нещо, което че искаме да обслужвам нуждите на една къща. Едно ателие с гледка към плажа, защо да. трябва нещо повече да имаш, като да, си стар, да. ти едно легло къде да легнеш, да гледаш да. водата, да се разхождаш по пяска, си на топло, за да не те болят костите и да не поддържаш нищо повече. Ни, аз, точно, с... аз точно, аз точно, аз да мисля. И тераса с място, къде да си пуша на Примерно, нали, или пури. Защото... Да не има значение. Всеки, да. който, който си пуши. Да. Или ако който не си който... пуши, нали? Просто да има смисъл. Да, бе, бе ако искаш си последний. пи, смисъл, каквото. Са, някои хора... Имаше един uh, известен комик, който казваше, аз ако съм жив, на... Дейв Шапел, повечето хора го знаят, казва, аз ако съм жив на 80 години, ще взимам всякакви наркотици, примерно. Защото нали? съм няма, доживял. Са, да, да, няма вика да, само, да. Да. само да пуша трева, нали? Да. Но това е вече личен избор. Но uh, идеята е, че това поколение, което обичаше да поддържа ти имоти, то изчезна. аз гледам баба ми на 92. Тя допри две години гледаше доматки и нещо дребно, Но при 20 години гледаха всякакви животни. Обслужваше нуждата на много Всичко, голямо. Бол... Можеше да храни 5 семейства с uh, декари и половина си. двор. Докато сега това поколение изчезна. И, и е логично да изчезне. Еволюция. Аз мисля, че дарахме доста добра основа на хората, които харесват идеята да живееш в къща и че можеш да имаш по-добър живот в селска къща, отколкото в градска среда. Им дарахме доста добра основа да ни попсуват малко. И предлагам да се гмурнем в а, okay. разговора за днеска, в който аз ти предложих да, да ни разкажеш за твоето хоби. Какво всъщност представлява хобито ти и защо аз не смятам, че е хоби, но -то? това си е... <laughs> да. а, виж, много интересно е, че с хобитата а, аз съм отраснал в, така да го кажа, в мебелния бранш. Като да. почнал съм от ученик буквално. А, баща ми беше брокер на недвижими от 90-те години. И беше много разпален, майка ми също разпалена. Но баща ми вкара края на 90-те в една фабрика за мебели и аз много се зарибих. Покрай производството ми беше интересно. И минах през всички етапи. И в един момент, когато станах по-важен и почка да ме слушат хората, и почнах да обучавам много хора в магазините, започнах да запознавам с много инвеститори. Да. И всичките моите инвеститори, с които се запознавах, каквито и бизнеси да са имали, всеки е имал и имоти. Те са перо от портфолиото. Точно така. Тоест, един от, така, от тези хора, които най-много ми повлия да влезна в а, имотите, а, за съжаление, почина това лято. Много хубав човек. Имаше огромен завод. Продължават децата му да го управляват. А, но този човек ми каза, каквото и да правиш, гледай да отделяш пари да купуваш някакви имоти. Защото времената се менят, имоти стават ефти, стават скъпи, обаче не изчезват. Да. Като не влезем във война. И за това... Тоест един си е риск на инвестицията са бомбите. Абсолютно, така го приемам. Защото повечето хора казват, не, той е ще се срине, да, обаче имота ми ще е 100 години жив. И така, че аз ще изчакам още 5 срива и на 6, ами, Преди 6 ще го продам. М не можеш да дадеш... А... Никой не знае какво ще стане с пазара. Аз имам едни много агресивни прогнози за пазара, например. Защото повечето хора... Аз защо съм влезнал в... Понеже оттам тръгнахме. Защо съм влезнал в, в това хоби? Защото, за разлика от а, крипто и акциите, тук трудно може да се правят спекули. Много е трудно. Въпреки, че малко по-късно в разговор, ще обясна как може да се направи спекула на имота много тежка. Може да се направи спекула на дребно. Напротив, може да направим спекула на много едро. Направо може в София да убиеме имотния пазар. Ще обясна по-късно. Много ми Добре. е а, такава странна прогнозата за имотите да. в София. Но ми беше интересно по няколко причини. Преди 10 на години а, моите родители, тогава и майка ми все още беше жива, вече не можеха да бачкат толкова и съответно им беше трудно да изкарват и пари, и трудно да се грижат и за къщата си, която имат. Защото къща. Иска къща. Да. И страдали се цял живот. Баща ми си е платил миналата седмица последната вноска по ипотеката. Той е на 65. Нали да си представиш? И решиха да разделят къщата. И ето, тъй като аз занимавам с мебели, и почнах да им обяснявам. Тук ще направим това. От един гараж ще направим един двустаен апартамент. От един хол ще направим едно ателие. И започнаха да взимат найеми. И аз виждам как това не е празно никога. Вечно дава. Да. Нали, за разлика от акциите, защото съм била Софийска с толкова борса нали, като обучаващ се, докато съм си учил да. висшето образование, и видях, че всъщност много от нещата се спекула, че много от нещата се манипулират и че ти не можеш всеки месец да ядеш от това, което имаш. Тоест ти трябва да. Проведеш малко, за да хапнеш нещо. Да. Докато при имотите можеш всеки месец да взимаш. И независимо от това, че върват нагоре-надолу имотите, което е в цял свят, така, нали? Да. За ужас на всички. С, с, с всеки един инструмент. Да. За, за ужас на всички, да. по цял свят имотите върват нагоре-надолу. В Дубай се вдигнали тази година 98% цените на апартаментите. 98%. В София се дигнали малко под 20%. И тук идват експертите и казват тук има балон. И много мои приятели, страхливи, казват, как мога да влизаш? Това е балон, нали? Защо влизаш в това хоби? Защото това не е балон, пичове. Просто едно време, а, майка ми и баща ми си продадаха хубави апартамент в центъра, за да да си строят къщата да. в Бояна. И ние живеехме в една панелна двустайка в Толстой, няколко години, докато къщата стане, в която бяхме в 68 квадрата, 4 човека. В мои съседи живееха по 6 човека в тия панелки. Сега какво се случва? Ти ставаш на 19 години и се изнасяш от къщи и искаш имот. Та система, която са живяли години по 8 човека в един апартамент, вече Също, няма. Да, да. Приключи окончателно. И жилищата реално не стигат и те първа няма да стигат. Защото моето дете ще стане на 19 години сина ми и ще ми каже, тате, я ще му кажа точно така, моето момче, вратата, под найем, или ако аз съм се умила ти купа нещо. Ето. Вземстваме от западния начин на мислене и излизаме извън на нашия сестрой, примерно няколко поколения, да живеят на едно и също място. А, изхождайки от това, че те са имали нуждата да живеят на едно и също място, да могат да си помагат да обработват земята. Не, не са. Да, това е било при селата, но да. в градовете не са имали избор. Защото, просто, защото не е имало достатъчно не е имало достатъчно построени имоти. Да, да. И са живяли много хора в един имот. И сега никой това... Защото слушам много интервюта на брокери. Никой не го казва това. Ще не излезат и не кажат, ей, вие знаете ли, че имаме недостиг на емоти? Как ще има недостиг на Ми, Няма! Виж тъмните прозорци. Половин София не свети. Да, не е светва половин София. Да. Глупости са това, абсолютни. А, другата причина, поради която влезнах в имотите, е най-съществената. Смятам, че всеки, който иска да има хубав дом, не трябва да го плаща на продавача. Директно. Тоест, аз мятам, че за да си позволя да купа някоя къща за мен или за семейството ми, или да си купя земя и да я построя, аз мятам, че тя трябва да идва от бизнес, свързан с имотите и по-точно от найми. Тоест аз трябва да имам портфолио от хикс броя имоти, които да плащат тази къща. А не да страдам хикс години и всичко, което съм изкарал, да ги удара в масата и да кажа е тази къща искам и съм тук. Това Защо... е беше на живота. Защото, така ли? Не, не, казвам повечето хора, но нали? целта да. на живота ми беше къщата. А, Ето парите и вече имам къща, подтигнат съм. Значи правим впечатление брокери, които казват, че пак ги намесвам, казват, ние имаме кешови клиенти. Еба ти глупоста. Тоест този кешов клиент, ако има теоретично 150 хиляди евро да. и иска си купи тристайка в Малинова долина, примерно. Да. Защото за повече може си купи, примерно, в Обеле или <рък> няко... някоя кофти изграда в Дружба, примерно. Аз тия 150 хиляди евро, ако трябва да си купувам утре дом, аз ще ги разделя на две или на три места, които да генерират доход поне 2000 лева, така че аз да мога да си позволя да купя нещо. Същото е с найемите. Ти живееш примерно под найем човека Хикс, ти има винаги как да, да си с безплатен найем. Просто ако изкарваш 2500-3000 лева, виж твоя квартал, някой недооценен им под найем. Такива има десетки, необзаведени, лошо обзаведени, с нужда от освежаване. Вложи някой лев там, пренееми го за 5 години и нека този имот, ако найемите, ще дам пример, Стрелбище, любиме ми квартал, бих казал, а, имаше допреди няколко седмици на обява 300-ен тухлен апартамент в високите блокове покрай Булевард България. Да. А, мисля, че. 103-4 квадрата, огромен апартамент за 600 лева. И без частно обява. Аз казвам, това е пълна измама. Абсурд. Да. Това апартамент е 2000. Стрелбище на България. Нищо, е стара сграда. Вътре е апартамента Кофти. Звъна на човека, може ли да го видя? Аз всъщност исках да го видя, за да го питам дали не мога купи да го купим. Да, Човек каза, е, не искам да го продавам, искам вика, 600 лева да си ги взимам. Взимаш този апартамент за 600 лева, влагаш в него между 5 000 и 8 хиляди лева, не повече, и започваш да взимаш 1500 лева всеки месец. И правиш, и месец. И правиш 900 лева. правиш 900 лева печалба, които на първата година ти си ги избил и ако си подписал правилния договор за 5 години, следващите 5 години можеш да живееш където поживаш в София под найем безплатно. Да. И хората не мислят обаче по този начин. Те искат да или да имат готовите пари да купат нещо, да ги ударят в нас така, аз имам кеша, ето го, дайте ми апартамент, аз си го давам под наем или искат да си купат готово жилище за тях, което е пълна загуба на пари. Знаеш, че повечето хора не го правят това нещо, според мен. На първо място, защото... Защото са страхливци. Защото са страхливи и имат риск. Не искат да поемат този риск, не искат да затварят тия пари и не им се вижда премерен риска. И второто, което е, те може би не очакват мащаба, който могат да развият, поради просто причина, че искат да спестат комисионната. Отиваш при него, примерно, аз идвам при тея и ти казвам, а се не дай да направим мейкво сега. Аз ще кажа, има един имот там, който струва 600 лева. В него вкарваме 10 болна за ремонт и валим 1500 лева найем. Договарям ти примерно 5 или 7 години договор за найем. Тоест ти след 7 години ще имаш 900 лева гарантирана разлика, която ще генерира парите, които си вкарал, плюс ели си печалба. И повечето хора не биха искали да започнат този разговор, защото аз ще очаквам да направя няколко транзакции да ми платят. При наемането, после при отдаването, така нататък. И те... Каква е стандартната българска черта? Значи, ако имаш приятел да прави нещо, ти очакваш да ти го направи без пари или на себестойност. Ти не очакваш да му плащаш печалба. И ако трябва да му платиш печалба, му се сърдиш. И ние не обичаме да плащаме за услуги и такива неща. И това е информация, която е достъпна и за 10 000 лева за хората в София. Аз мисля, че почти всяко семейство има 10 000 за зъб, където се казва, на страни оставени. И те могат да използват тия пари, те работят в тяхна полза. Защото много голяма част от публичните мотиватори за личностно развитие mm. и така нататък, ти знаеш, те живеят в къщи под наем. Именно използват парите си, за да придобиват активи, Точно? които да им изплащат найема на къщата. Аз, между другото, в TikTok имам най често създаваните на въпроси, когато правя лайфове, дали а, а, ако имам 50 хиляди да си погася кредита. И аз му казвам, не ще си купя два гаража. Защото ако видя а, зора, да. ще продам гаражите. Ако видя някакъв зор, разве, ще имам нещо, което да продам, да възстановя част от парите. Обаче, ако днес имам пари и ги вкарам в заема си, аз нямам заем, нямаме пари, нямаме гаражи, нямаме нищо. Просто имаме едно спокойствие, че нямам заем. Тоест, крайният е резултат, от това, че съм погасил заема, е някакво спокойствие. Ама с тази инфлация ти нищо не правиш. Смисъл, да. Те парите умират. Тоест, ти трябва да ги вложиш в нещо положително, а не да ги дадеш на банката. На банката в момента, в който дадеш пари, твоите спестявания, те веднага ги отдават 10 пъти повече. Тоест, те, ти взимаш 50 а да. твои пари даш ги на банката и тя отдава кредити за 500 000 лева, защото те печат парите. Ти какво очакваш да се случи? А, виж, това е, засегна една интересна тема. Повечето хора, които имат 50 000 лева, правят другата грешка. Аз ще купя имот, който ще отдавам под наем с кредит. Имам 50 000 лева самоучастие. Искам да купя една двустайка, а, ново строителство. Да. И ти ще му намериш някъде, примерно за около 100 000 евро, на замазка и шпаковка в квартал, в който може да взима 800 лева найем, примерно или 900 лева найем. Той ще похарчи неговите 50 000 лева, при положение, че банката му финансира на 100% с ипотека този имот, той ще похарчи неговите 50 000 лева за твоята комисионна, за прехвърлянето. 3% да. комисионна, 5% прехвърляне, плюс таксите по ипотеката, след което ще той като аматьор е ще вкара някакви пъп, бригади там, те ще го излъжат, ще го направи той имот, ще го отдаде под найем за 100 800 лева. Ипотеката ще е 800 лева. Да. Къде си ти в цялото нещо? И той ипотеката е за 30 години. А защо не вземеш тия 50 хиляди лева? И ако си решил, че ще правиш този експеримент с това да изкарваш пари от найеми, защо не ги вкараш в един пренает апартамент? Тоест, вземи пренает апартамент, човек иска 600 лева, примерно найем. Подпиши за 5 години договор. Вкарай 10 000 лева. 8 хиляди лева. Тоест, Целият масраб да ти е 10 000. Избеги в следващата една година. Виж дали си въобще добър менеджер. дали можеш да се занимаваш с това нещо. С Виж дали можеш да менижираш ремонти. Виж дали можеш да се оправиш с, а, с найматели. Виж дали си събираш достатъчно адекватно парите. Виж дали си намерил добър брокер, който да ти води клиенти. Защото аз, когато ставаше въпрос за и за нашите обекти, а, ние, аз казах една седмица преди да се изнесе от обекта и в деня, в който той се изнесе. Влиза фирма, която само изчиства обекта, ако трябва нещо да се бори да. И на следващия ден имам 10-12 огледа. И обикновено третия, четвъртия го е найл. И ти да. трябва да знаеш дали си окей, okay, като въобще, като менеджер, да можеш да менажираш това нещо. Защото когато някой дойде и ти каже, аз го на пасивен доход, а, много важно да обясниме на хората. Това не е пасивен доход, това е бизнес. Пасивен доход може да е MLM. Всичко, за което се грижиш, със средствата си и времето си, което има нужда от ремонти, е бизнес. Да. Е бизнес. Това, което аз правя, което, ти, което аз казвам, че е хобби, да. ти казваш, че е бизнес, то е много сериозен бизнес. Да. То не е, то е бизнес за много пари. Аз ти казах, това да, не. да кажем на хората, ти купуваш имоти, ремонтираш ги точно, и ги препродаваш. Точно това е моята най система, да. най-обобщено казано, като се възлагам на това, че имам 17 години в мебелния бранш, Знам как да ги правя по най-добрия начин. Най-оптимизирано познавам пазара на имоти в София като квартал и знам къде колко да вложа, за да го направя малко по-добре от всички останали, но, но не да, много по-добре, за да, да, да е много печалбата. скъп. Точно така. И а, съответно всяко нещо, което излезе на адекватна за мен цена, аз го купувам, ремонтирам го и го препродавам, за да направя една печалба, като един така от моите ментори, миналата година ми каза, спри да продаваш. Миналата година, не тази година. Каза, да. спри да продаваш. Започни да трупаш. Аз продължавам и може би до година ще е годината, в която най-вероятно ще е финално тази система, да. за да мога да окрупна някакви средства и да влезна в другата система, в която ще бъде купуване, отдаване под найем. Деклариране на съответните доходи, съответно пак купуване, пак отдаване под найем, като ще ползваме естествено банки. Там трябва да си построиш изключително правилно стратегията, защото за да държиш един имот дългосрочно, ти трябва да предвидиш какви са причините хората да идват в този имот и какви са причини, какъв ще е бъдещия наймател. Тоест да имаш някаква прогноза за развитието, евентуално или неразвитието на района. Да речем, ако е достатъчно развитие, не се предвижда нещо друго. И а, да знаеш какво ще се случва с района. Колко време ще държиш този имот и ако решиш да купуваш и да задържаш имоти, за мен най-добрата стратегия е да купуваш а, по няколко апартамента в сгради, които в момента започва да се строят. Защото за мен е едно от най-важните неща в един имот след локацията му, това е възрастта му. Точно. Защото сега, примерно, ти като... Е, тук, ако в момента имаме спрян един Мерседес на 30 години един Мерседес, който е нов, примерно тази година. В кой би се качил първо? Или кой, на кой би отделил повече? Ами, кой би искал повече? Този пример е към неправен човек, защото аз съм много голям почитател на, на старите автомобили. При всички случаи, колкото и да е да, странно на зрителите, аз задължително, ако ми докараш една стара 124-ка да. или 126-ица, -ка, да. защото кажеш Мерседес, ще се кача да. в стария. Но масовият човек, 99.9% ще се качат в 220 стройка, ескала са най-новата, ще каже, гледай колко е хубаво, таблет и така нататък. Да. Причината за новите сгради за мен лично е по, по дълбока Тоест масово за брокерите причината е живота на сградата и качеството на сградата по отношение да. на енергийна ефективност, да. общи части и така нататък. За мен е по дълбока причината и ще ти обясня какво е качеството на живот. Не. Причината е следната. Всички стари сгради, в които аз съм имал имоти, в които съм имал проблеми, са били проблеми с възрастни хора. А, да. защото повечето възрастни хора не могат да си позволят да поддържат нито имотите, в които живеят, нито общите части, нито самите сгради. другото нещо е, че си позволяват много своеволия. Аз ще ти дам пример. Имах един съседи на един мой имот, стрелбище, отново, че засягам тази тема, които си оставяха сутрин, а вечер, букука, пред вратата, до моята врата. Ние сме врата до врата. И така сутринта. И съответно няма как да не се нали, тая миризма, нали, като си си изготвил рибката да. и си фърлил костите, да не ми влезе на мене в апартамента. Кучетата им. А, и всички тия неща. По-новите сгради, особено на по натрапващ изключително се губи уединението първо и второто да. нещо е ти не можеш да разчиташ на адекватни хора финансово. Когато става въпрос да. за един ремонт на един покрив, на един панелен да. вход, е бедствие. Защото да. 24 семейства в този вход не могат да съберат 5000 лева, което е по 200 лева на апартамент. В един панелен вход до грамата от първия до осмия етаж струва около 4000 лева. Говоря на общите части. Да, да, да. Пак не можеш да събереш по 100 лева на апартамент. Да се блади се отгоре до долу веднъж на 10 години е около 6-7 хиляди лева. Да. да. се поправи и да се блади И знаеш кое е най-лошото? че отлагайки тия ремонти, тия хора не разбират, че то ще става по-скъпо. И, и по-проблемно. Или ако не са направи, те свалят цената на своя ремонт. Защото ако утре ти излезеш, решиш да излезеш от тая инвестиция, ти си го купил, ти не го приемаш като инвестиция. Никой, не, голяма част от хората не приемат личния имот като инвестиция, обаче ти утре решаваш да излезеш, обаче заради това, че ти си бил небрежен към собствеността си в продължение на години и години и ти излезеш с много по-низка печалба. Um. Не, има друг, друг механизъм, който може да се. Нали, сравнително се предпазиш от това нещо, но е много трудно да го направиш. Аз съм го правил в няколко сгради, за да излезнеме с а, първоначалната печалба. съм жертвал част от нея, за да облагородя общите части. Да. Тоест да оставя нещо на хората. Разбираш ли за мен е по-добре, аз да не намалявам цената на имота за, за сметка на купувача Хиг, защото той не харесва общите части, а да ги облагорода. Така, че ти общи части. Никой няма да ти каже Ево, нито no. един човек, нито един път не ми е казал, ей, супер, много добре го правиш. Да. Знаеш колко входа сме боядисали? Колко <сълт> асансьора сме направили? Едно от най-гледаните ми видеа в TikTok е сега в тази сграда, която ти видя, да. което е 600 000 гледания и безумно много коментари за това, че Асансьорът сградата не работи. Дошел е човек и е казал, пичове, защо не работи асансьора сграда? Ей, и, и всички ти дигат рамене. И аз казвам, ало! Здравейте. Да. А се обажда, така и е, така. Може ли да дойдете на един оглед за асансьор? Може. Идват толкова пари. Добре, момчета, ето ви парите. Направете асансьор. Да, да. И това повечето хора не могат да го цвят. Особено ако си инвеститор. Ти... Гледай, в че пати, това ти е едно непредвидено перо. Защото в твоя бизнес, примерно, ти виждаш един апартамент. Той апартамент струва сумата Х, За да го доведеш в състоянието, в което ти искаш, трябва да вложиш сумата Y. И Общите части са екстра разход, който трябва да вкараш в цялото уравнение, за да може след това пък да генерираш и печалба, която да си заслужава. Защото, примерно, ти пред целият процес ще отделяш време, гориво, път, Абсолютно. да отиваш там да контролираш процеса, да виждаш как се случва. Накрая, като дръпнеш трябва да си е В смисъл цифрата трябва да, да си е и едно такова нещо повечето хора не го смятат, защото сега повечето хора, които гледат подкаста, си казват, това е лесна работа, намирам първата кочина, отивам, те искат 100 000, аз предавам 90 000 тази кочина няма да се нареди за опашка за нея, купуваме, ремонтираме, препродаваме, да, обаче като общите части са кенев, идва купувача и ти казва, апартаментът ти е много хубав, ама общите части са кенев. И ти си тук, смисъл, ти не очакваш, че той ще се хване за общите части. Или сказваш, ако ще му пука общите части, при положение че апартамента му е кукла. Да. Да, обаче човека влиза, вижда общите части и веднага си прави едно заключение за управлението на, ета... за управлението на етажната собственост. И оттам нататък като той казва, аз не искам да живея в място, където хората не могат да се съберат да се бодят в хол. Или да се сменят кружките. И ти ако искаш с добра печалба да реализираш този емот, ти трябва да помислиш за тези детайли как изглежда входната врата, как, как, изглежда до грамата, как изглежда входа. Ами, аз това го осъзнах по трудния начин. Имам един имот, който го продадах в стрелбище в рамките на 4-5% печалба. Което ми беше много тежка болка, защото да, с този имот да. имах много невероятно тежки проблеми. първо самия имот се оказа проблемен като, като собственост. Да. Бедствахме с делката на месеци, Накрая изповяхме сделката, после се оказа, че вътре има много, самия апартамент като апартамент си има проблеми, които са били добре прикрити от продавачите. Впоследствие аз реших, за да му а, дигна стоеността, да го преустроя. Да. А то е незаконно. И повечето, а, сега един така доста известен брокер, да не го цитираме, кой каза, преустройвайте смело, така ще им дигнете стоеността. Абсолютно незаконно е. Да. Мокро върху сухо помещение не може, процес не може да има. Така че това нещо, кухнята в хола, а, детска стая в кухнята е абсолютно незаконно вече. И който и да е нов и да отиде в такъв панелен блок и реши да го прави това, в повечето случаи ще се нахендри на кофти съседи. Те не са кофти съседи, те си гонят тяхното. И, и, и оттам стигаме до причината, защо нали, нямам интерес към момента да купувам панелни апартаменти. Не защото съм се опарил, аз съм имал ЕПК в момента, имам ЕПК в Стрелбище също. А, едно, Просто проблема е, че хората са кофти по отношение на доходи и по отношение на навици. Да. И трябва да вложиш допълнително много пари. За да купа панелка, трябва да излезе от някоя часа и трябва да е на нищожна цена, да го купа, да влезе в хода, да каже кой дума е дума правите от тук, той Ела при мен. Та до да грама, понутри да смеят? Не. Та врата понутри да смеят? Не. То в ще се боядисва ли? Не. Окей. 20 000 лева сен трябва да даде врата дограма, шпакловане, боя, автоматично осветление, кабел канали насякъде, да се разкарат излишните стари коксиални кабели на старите оператори, насякъде има гнезда от тях. Ужасящо да. Ужасяващо, разбираш. И това са елементарни неща, които дори не могат. Ако събереш да се, те няма да дадат пари за тия неща, могат сами да си ги изрежат тия кабели. Те им седат десетки години. Коксиални кабели, 10 години не се използват вече от нито един мобилен оператор. Да. За какво ти е? Никой не ги премина. Да, а те са на много стабилни снопове. и, и стигаме до следващия момент защо не са атрактивни много от панелните апартаменти? И какво казвам аз на мои познати и приятели и случайни хора, които ме питат през платформата, какво да правят имат панелен апартамент за продаване? Изринете го до край. Не го продавайте така, както вчера сте изнесли баба ви оттам. Не го продавайте с на бабави ви кухнята. Просто извиките една бригада, аз работя с едни прекрасни а, момчета от факултета, които нямам никакъв проблем с тях. Имат си два камиона, имат си машини, идват. Пратих преди няколко дена, ги пратих на един наскоро на, на запознат с него човек покрай платформата. 50 квадратни метра апартамент, гарсониера типична панелна, с мозайката в коридора, с кофти баня, с дограма така, между, на между тераста, нали, там е приобщена да. тераста. Ден и половина и апартамента навсякъде свети по една кружка на тавана, няма тапети по стените, няма мозайки, няма балатуми, ми, няма ламина, нищо няма вътре, ден и половина. Изчисти го и го изкаря така на пазара. Колко по-бързо ще се проведе? Веднага. Защото купувача не ще влиза и почва да си прави сметката, че всички тия ремонти, които той вижда, например, това балато не му харесва, тая баня, тия тапети, той си представя, че трябва да премине през това нещо да го отстрани. И някои казват, Ма поне направено и може да го ползва и да, да прави ремонт по етап. Кой ще поне ползва да памет и работа с висок? В София пазара е такъв, че наистина потребителя няма нужда от това нещо. Може би някъде в България, в някое село, а, може да има хора, които биха откликнали на тая потребност. Обаче ние тук не разглеждаме цял свят пазара. Ние разглеждаме пазара в София. Не сме с по... а, и тук потребителя има нужда да влезе, да се създаде това, което той иска. И както казваше баба, а, това с преустройването, тя му казваше forced appreciation. Точно така. Да. И да се направи екстра спалня и незаконните преустройства, той да се да направи това, което иска той. И ти като му създадеш поле за изява, той влиза едно много по по-лесно купува. Виж, има още един плюс там. Не го вметнахме. Огромният плюс е, че в такъв вариант, колкото и е да е странно на зрителите, можеш да скриеш дефекти. Тоест, Масово в паралелните кухни ти, е теко. Да, точно така. Да. И ти влизаш и кажеш на тия момчета, дето ще кърта Пичове, шпаковката на тавана цялата е свалите. На всяка. <сък> До бетон. И когато влезе купувач, кажеш, ето бе, готов си, слагай картона, опъвай ватата. Да. А горе оправено ли е, не е ли оправено? Божа работа. Никой не знае. Това е Нож с две острията. Нож с две острията е за, за, купувача. Но за продавача винаги е плюс. А, в, в този ред на мисли бих, вметнал и друго, че а, при такива стари апартаменти трябва брокерите да са много дълбоко запознати с имотите. Когато аз съм ти клиент и ти кажа, не е чуко пълно апартамент. Ти ми кажеш, окей, дай ми 24 часа. На другия ден намираш кой е думал прави, той каже, ей, байхуй. Кой живее над този апартамент, кой живее под този апартамент. Тук какви ремонти са предвидени? Какво трябва да се плаща? Има ли бедствие с а, покрива? Има ли някой ненормален да. в входа? Ако трябва да се обадиш на квартал, ще кажеш, имам клиент, ще, ще кажеш, си адвокат на някой, без значение, имам клиент. Има ли сигнал за луд човек в този вход? Има ли проблем? Аз имах апартамент в един вход, в който един човек, явно с шизофрения, мислеше, че има дървеници в апартамента. Нямаше дървеници или дървояди, не помна, да. но за сметка на това в три през нощта ги гонеше с теслата. <laughs> и звучи забавно, но, Аз но в три през нощта да се събудиш да гониш дър, дървоядите с теслата е зловещо, защото ти почваш да биеш по пода и по стените навсякъде. Защото те са насякъде в крайна и, сметка. И виж, всичките му седи бяха дигнали ръце и бяха казали, ей той е много добър човек. Да бе, той е много добър човек, но някой трябва да се погрижи за него. Аз знаеш кога почна да обръщам внимание точно на този детайл, защото 10 години съм в професията, от 2 години имам собствен имот и от преди 2 години почна да обръщам внимание точно на този детайл с това да има някой лут във входа. Когато си купих апартамент в входа, в който има лут. И лудия смята, че съседите му влизат през Wi-Fi мрежата в тях да могат да правят секс с него и оповестяват целият квартал през терасата, че е ли кое семейство са влезли през Wi-Fi мрежата и са правили секс с него през Wi-Fi. Някой, някой през Wi-Fi, през Wi-Fi им се активира това как беше кемтрелса, да, им се през Wi-Fi. Тази сетка през Wi-Fi влизат и правят секс с нея и тя даже си е сложила един камък на славините, така твърди и с него се предпазва от такива нежелани сношения. Нека позная стара сграда. Стара тухна сграда, да. Стара Тухна сграда. Стара тухна сграда в а, Красно село. Супер. Тя е от един от първите обитатели там. Нали, времето най-вероятно е дал дефектирал и мозъка. Ето, ето, да. друг, ето и друг, пример. В Иван Вазов, моя, моя близка, която имат имот в един блок, казва на първият етаж сетката нещо и стана от преди две години. И вика, почна да събира всички котки от квартала. И вика, нямахме никакви проблеми, но в един момент извикахме хора да се заемат с това. И започват да и вадат котките от апартамента, защото то навсякъде мирише ужасно. Безобразно, защото тя не може и да се грижи за тях. Но ги събира и е на първият етаж. Входната врата на апартамента е и стои отворена. Постоянно подпира вратата на входа на блока, за да влизат котки. Да. Терасата е и стои отворена. Хората, които са идвали да събират котки, са събрали 98 котки. Живи. Живи, като част от тях, нали, освен тия 98 котки, известен брой са избягали. Тая жена, през тези, тя е била събрала всички котки, сигурно на Иван Вазов. Аз съм сигурен, че е имало и много мъртви котки. Не сме влизали в детайли, но за мен лично старите сгради, освен в центъра, където е ясно, че ще изтърпиме всякакви глупости, на фона на това, че едно Airbnb вади примерно 150-200 лева на ден, ако да. е хубаво направено, ще ги изтърпиме, но а, да купиш, за да живееш там, по-добре не по е. Не. Мене нещо на центъра ме преценя, защото аз като човек от провинцията винаги съм си представял как живея примерно на Солонска, защото района около пазара Словеков ми е много любим. И си представям как си живея на Солонска и се прибирам вечер, паркирам с колата задължително в гараж, никога не си представям как стърса място. Край паркирам се. Си... Гараж на Солонска много интересно. Мисля, това е в моите, в, в моите фантазии, да. Okay. И паркирам си колата, взимам си жената, слизам и се разхождам примерно по центъра, избирам си къде се храня, хапвам и след това примерно отивам на театър. На някоя е комедия mm. и така ми приключва вечерта. Това е в моята глава. Обаче, чу брокера се сблъсква с някакви хора, които спят на входовете, приемат някакви субстанции на входовете, облегчават се на входовете, точно в апартаментите в тия райони. И си казваш, мамка, но това е най... Аз искам там да съм, нали, да мога да не пътувам до театъра, да не пътувам до ресторанта, да мога да се прибера. Mm -hmm. И благодарение на краката си за 10 минути да отида до някъде, където добри хора ще ми донесат топла храна. После някакви добри хора ще ме забавляват. И, някакви добри хора ще уринират на входа им. Аз ще им газя тия неща. Да, разбежи. да, ама в много централни европейски градове също го има. Това О, мисло. да, да, да. Това, мисло, това са... А, Барселона, Рим са... Плюсовите и минусите на центъра. Примери, да. ще дам още един пример. Берлин, той насякъде буквално мирише на пикоч. И това е отвратително. А, затова много хора бягат към по-малките градове за, и по по-крайните квартали, за да не са в това нещо. Так, да. а, Моя кум живее, моите кумове живеят да. на Ивана Сен. И за тях това е начин на живот, Аз съм роден на Ивана Сен да. и съм живял първите години от живота си там. И, и нали, тогава беше различен център, тотално различен. Докато сега да има много хубави места, но като цяло ние нямаме и култура, за да запазиме тия имоти. Има хора, които живеят в центъра, които нямат 2 лева, но живеят в имоти за по 4-500 хиляди евро, които не могат да поддържат и спират развитието на цели сгради. На цели сгради. И вместо да кажат, примерно, излизам, дай ми имот, който да обслужва нуждите ми, една спалня и хол, и с разликата от парите, аз наистина да почна да водя качествен живот, примерно, или да, да купиш някакво апартамент, с които пак да си помагаш Но, с парите, така. а бе да направиш нещо, ти казваш не и се си закотваш. не можеш да дадеш на никой. Имам една точно е така съседка, самичка възрастна жена живее в 100 квадрата апартамент, който е ужасен, тотална щита. И аз един път ти предложих да го купа, точно цел, с тази цел, която ти купуваш моти. Да го купя, да си го ремонтирам и да си го препродам. Да. Или, примерно, другата ми идея беше да го раздела на два малки да. апартамента, да го пусна под найем. Въпрос е Forced Appreciation, да. за който баба говореше едно време. И отивам при нея, не, аз тук, това, онова. И, и после вкъщи се прибирам и си говоря с жена, защото аз смятам, че на си хубаво не става. Не е окей, не е окей, смисъл не е моята сделка. И се прибирам и си говоря с жена и казвам, какво трябва да ти пречи ти да живееш добре. Защото нали, за мен е важно да живея добре. Дали ще живея под найем, дали ще живея в собствени мод, дали ще живея в панел, дали ще живея на центъра или в село, за мен е важно аз да се чувствам удовлетворен от качеството на живот, което имам. А ти в тази мизерия стои, якито, с якито във вас, ти нямаш никакво качество. Това е да менталитет. Бъде. Това е проблем с говита, Аз познавам много такива хора. Познавам хора с имоти, които постеят. Това е същото нещо, което ти дадах примера с етажа от къщата. Да. Етажа от къщата, в който аз живея, никой друг не иска да продава, никой друг не иска да купува. Тоест, ти ако искаш да си вземеш обречен... цялата къща, ти нямаш шанс да си вземеш цялата Точно. къща. И ти си обречен да търпиш някакви хора, и им на живот. И им на живот. Ако трябва да си продаваш имота, повечето хора са наясно, че това е голяма града да го купиш. И съответно не го купуват. А съществуват много такива хора, които сами са причината за... Трябва да застанат в огледалото, да погледнат и да разберат каква е причината за техния начин на живот. Нали, това, което аз правя като дейност, е много тежко, но, много е далеч от това да е леко, да можеш да контролираш тия процеси на ремонт. И ти имаш и много рискове. Имаш безуми много риско. Особено аз, защото съм авантюрист. Едно е да ти бях казал преди една седмица, че аз съм купил пет апартамента двустайни, ремонтирам ги, ще ги давам, ще ги препродаваме после. Да. А, и... Лесно, лесните, не, като, лесните сделки. Колкото не се продадат, ще ги дадем под найем. Голям прах. Да, да. та. това. Да, да. Обаче когато правиш един по-странен стран, имот или някаква къща, на кой ще го дадеш под найем? Какъв е пазара за тия неща? Ти си обречен това нещо да стои празно или трябва да разчиташ на някакъв късмет? Аз не разчитам на късмет. Аз си налагам моите правила. И понеже тръгнахме от темата с ремонтите и допълнителните разходи, ето ти, как можеш на един имот, в който, ето конкретно в Мосчу, имам 30 000 лева, непредвидени разходи. 30 000 лева. Колко човека могат да издържат на този напън? И тук не говорим аз да разполагам с някакви милиони, аз работя с банките. Да. Имам някакъв кеш и работя и с банките. Колко човек ще издържат, когато им се сервира това, че в няколко месеца подред им се сервира първа изненада, Втова втора, изненада, да. трета изненада и точно когато ти вече викаш ето светлината и ти вкара и четвърта изненада и ти аз с ден отварям твитър и почвам так, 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 поне съм олдскул, Да. Нали, обичам да пиша на ръка. Отварям твитър гледам, гледам, Добре, 30 000 000. Не непредвиден. Непредвидени. 30 хиляди. За това много... не са асансьор, будисване на общи части. Това са други неща. Защото асансьор и бладисване на общи части, аз съм ги видял, когато съм влезъл в сградата да. и съм бил наясно, че асансьора не е работи и че трябва да го направя. Да. Бил съм наясно, че съм на последния търс, съответно, трябва да го направя. Бил съм наясно, че трябва да будисвам общите части, защото моите строители ще ги съсипят като носят. Да. Те те са били полувехтяли, ние тъмън ще ги до съсипеме и аз се поше да. идеше, кай, спокойно, шпаковка, боя от мене. Да. Не тия неща. Говориме за други неща, които влизат. Проблеми с строители, проблеми с а, изпълнение на строеж. Защото ти, когато влезеш в един такъв обект, той трябва да е под конец. Когато аз продавам един имот, трябва една година с този клиент да мога да се чувам по телефона и ако той има въпроси, аз да му дигна съвсем спокойно и с самочувствие. И ако дори има някакъв проблем, аз да мога да му го реша. Да не да се пресеща. Да не му, му кажа, очи гледали, очи плакали, как се казва да. хората. Аз трябва да му, му ето имам пример миналата година. А, една клиентка, която купи мой имот, която а, каза, аз го купувам, нанасям се да живея и ще го пусна след няколко месеца да го препродам. Това е системата и начина на живот. Да. Младо момиче, по-малко от нас, така, доста будна като акъл, и беше гледала в... Това да става въпрос за Красна поляна 3. Сградата, която аз продавам, тя беше гледала в една сграда на Мушанов. До ОМВ, така ъглова бяла сграда, много готина. И вика, бе, много се чува, мисля там да купа един апартамент. И аз викам, виж сега, ако толкова ти харесва сградата там, да, по-готина сградата, е но има е прит, че това, което ти предлагат, с гледка на изток, пред сградата ще има огромна друга сграда. На идея билдинг. Да. Няма такова нещо, вика, ние сме проверили. Не, не. Виж, аз си проверявам разрешителни в общината. Да. Има идея да се строи огромна сграда, пред тебе, която ще е на 7-8 метра от твоята тераса. И ще вземе изтока. И ти нямаш. А, а този апартамент е изцяло източен. И да. викам, ти си обречена. И няколко човека ми го казаха, които бяха на оглед. Единственият, който ме послуша, беше тя. Тя купи мой апартамент. След uh, 6 месеца го препродаде благодарение на качването на цените на имотите да. с 25% разлика. Да. Тоест аз съм направил достатъчно добър продукт, аз да изкарам пари и тя после да изкара пари. И а, повечето хора не мислят, когато ги пратя тия неща. Да, да, да. И днес, за ужас на всички, съм качил въпросния проект в моята фейсбук страница, така че да могат да се насладят на, на тази тая свинщина. И мото. Да. Да. И а просто могат да видят в е, тази фейсбук страница, отварят и виждат за какво стана въпрос. Другото по отношение на инвестициите в а, имотите, които аз а, влезнах, е, че аз съм много труден като купувач, защото разбирам от строителството и знам как трябва да изглежда. На фона на повечето брокери, примерно, а, които ми предлагат имоти, които нямат представа как да търсят дефекти на имоти. А те самите не са строително, нали, строително грамотни. грамотни. аз не го изисквам от тях да са образовани на тази тема, но ако ти си имаш за добър търговец, трябва да познаш продукта, който предлагаш. И то трябва да го познаш детайли. Когато аз продавам мебели, матраци и други неща на мои клиенти, няма нещо, което те да ме питат и аз да не знам. Няма аз тайли. знам от производството, всяка една суровина, през всяка една машина, през всеки един работник, всяко едно нещо, как се прави точно. Да, не мога да се машините, но мога да тапицирам, например. Защото съм решил, че за да го усетя, аз трябва да, да направя едно нещо. със. Да си Съпсет. част от процеса? Точно така. Как съм част от процесите в много училищата? и трябва да знам как се правят нещата. Какви са най-често срещаните проблеми, нали? освен на общи части? Е, ти, в смисъл, това за не... Защото като си говорим за проблеми, проблемите катализират страховете, които отказват повечето хора да опитат, а именно да елиминираш този страх и да, да направиш стъпката да, да, завъртиш на жаргон казал някой мота може да изкара от омагиосния кръг на заплата, да, да вкара в омагиосния кръг на хората, които са миши с зад работно място. Ами виж, това е... Сутрин, като стана, има много неща, които не искам да правя. Повярвай ми, че не искам... А... Не искам да отида да ходя да тренирам. А... Не искам да се разправям с... Днес имам 12 човека на обекта. Двама души редят паркет. Двама души фугират. Един лепи плочки. Три души пакуват. Още няколко човека слагат душове и така нататък. Да. То е мазо. Аз не искам да влезна там. Аз искам да кажа, искам отпуска и да си отида някъде. Но ако искаш да избягаш от бедността, това е единствената стратегия, която можеш да предприемеш. Да. Но трябва да си много мъж, за повечето хора са отказали от това нещо, да бъдат мъже. И, и тук е момента, в който забележи, аз го казвам от позицията на човек, който е добър менеджер и взима много добра заплата. И аз мога да живея без да занимавам с глупости. Без абсолютно никакъв проблем. Утре мога да купа 2 три стайни апартамента с кредити, да ги обзаведа, да ги дам под найми и да знам, че след 15 години моите деца ще имат апартаменти. Но въобще и, и да не се занимавам. Но аз се цела до нещо по-високо. Много ще е скучен живот. Да, това е другия проблем. Но пак казвам, трябва да си много психически издръжлив, за да се занимаваш с това нещо. Много психически издържлив. По отношение на другият ти въпрос, какво да гледат? А аз препоръчвам да гледат основно ново строителство. Разбира се. Когато гледат новото строителство, трябва да знаят, че един апартамент, за да се продаде, той трябва да покрие нуждите на бъдещия му купувач. Основният проблем в новото строителство, първо е лошо разпределение на вейкато, навсякъде. И кухните са лошо разпределени, защото се правят на санитарния минимум ел инсталациите са абсолютно на санитарния минимум. Буквално стая по два контакта слаб. Тоест, никой не се развихри. Да. А това са детайли, които виждат. И аз винаги мисля от гледна точка на това, кой ще живее вътре. И то, Никакви кой не ще не живее има. вътре, трябва да знаем какви нужди ще има. Което означава, че аз трябва да съсипаш паковката и да прокопая канали и да разширя инсталацията. Трябва да съсипя замазката в банята на 100% и голяма част от стените, за да направя а, нови разводки. Така че тази баня да има добра подредба, оптимална, Тоест да имаме да. зона за душ, зона за мивка. Ако в антрето има място за вграден градероб и е до банята, аз гледам там да съм вкарал пералнята. Много важно нещо при новото строителство. Когато купиш ново строителство и да кажем си го купил на зелено и си го чакал чинно или си го купил на акт 14 15 веднага след като цялата сграда вземе акт 16 това е момента в който можеш да направиш някакво преустройство на топърта. Зимак 16, но не е населена сграда напълно. Никой не знае, те едновременно чукат 30 апартамента. Да. Дори да има 5 човека на неси. Те си търпат, защото знаят, че тази сграда трябва да се насели. Тя няма да обживее, из... да. И това е момента, в който ти мога да направиш, както баба ти е казвала, форста при е да направиш да. някакво преустройство, за да можеш да му вдигнеш цената и да изкараш допълнително пари. Да. Това е момента. Не да купиме панелката, в която ти си никой, никой не те познава, отиваш там като нов човек и да почнеш да къртиш, да събаряш стени и да почва да идват община, ДНСК и, и така нататък. Защото аз съм го играл този матч. на строителна площадка. И много добре знам как завършва този матч. Той е много тежък. Той е изключително тежък матч. Аз съм го играл матча с ДНСК. Проблем... Разкажи. Ако си може да наблегнеш на проблемите, защото това е нещо, което Ми може казва, да случи на е един апартамент правил 300 в 400. И обаче апартаментът е преходен. Да. И съответно трябва прехода, който е към, от хол в спалня, да леко да го преместиме. Дали. Да. Мъничко. Да. Сега стената не е носеща. Стената е тънък панел на 10 см. Знам, взел съм си от общината чертежа на сграда, знам кое е земетръсна шайба, знам къде да, да, не пипам. Да, да. И това нещо взимам. Специална машина, с която се изрязва, поне сме и каменари. Изрязваме си панела, изград си канти един ден. Това е положението, два дена. Правиме преустройството, правиме го от 300 на 400, при което в така финала на ремонта вече поехме почнени да бодисваме, ми пристига един архитект от общината и по сигнал. И съответно архитектът от общината директно влизане те пита и почва да снима. Строителят ти звъни да знаеш, имаме проблем. Защото той е дошъл с да. полицай ти не мога да не го пуснаш. Почва да снима, ти отидеш, почваш да се разправяш, носиш документи, да ръбара. Окей, okay. излизаш сравнително чисто в ситуацията, без да даваш пари и просто се... Е, нали, като всеки един друг ремонт и той ти казва, ей, пич, правиш преустройство, Не е окей. Okay. Трябва да знаеш къде закона му вървиш по браснача и къде директно си режеш краката. Да. Защото ако си на първият етаж, това с мокро върху сухо изчезва. Да. И в моят случай това ме спаси. Само, че дойдох от ДНСК. Защото въпросният човек, който се беше заял с мене, се беше заял как се си трябва. трябва. Пристигат хората от ДНСК, комисия 6 човека Идват, казват, так, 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 направи си преустройство. Този закон за мокро върху сухо не телови. Нали? Освен да. ако не дойде някой природозащитник, съсед, който да каже, че наводняваш мишките и хлебарките, няма проблеми. Обаче това преустройство трябва да имаме а, по позут, трябва да имаме една застраховка а, и а, нали, конструктивно становище от инженер-конструктор, който да каже, че ти не си нарушил нищо. Да. Правиме го това нещо. Ние не сме нарушили нищо. Да. Направили сме преустройство. Правиме го този документ, внасяме го в ДНСК. ДНСК казва, да, вие сте окей. Okay. Да. Човекът звъни на пожарната. Защото ти си заустил аспиратора в е, друг комин. Плюс е, че аз знаех какво, къде съм го заустил и знам, че предназначението на комина е универсално, както е това за кухнята. Да. И нямам проблем. Но ако не е универсално и в общината му покаже, че не е универсално, ти нямаш право си в него, защото ставаш пожар опасно. И виж, хитовете са много в тези ситуации. Интересното, което стана е следното. Спрямо от ДНСК. Човека, който беше от ДНСК, излезна от сградата, запали една цигара отпред, завъртя се и до моя апартамент видя съседния апартамент. Отново на първият етаж. Който между кухнята и детската стая, която е единствената носеща стена в тази панелка, освен асансьорната клетка, да. е изцяло избита. И той вика, Пич, Мръзнало ми е с тия панелки се занимавам. Да. Погледни го сега, той е идиот. Това е вика единствената носеща стена. Те носят чертежите на сградата. Да. Човек е решил, че иска от кухнята към детската стая да му стане едно общо кухня и хол. Пожарникара пък намери нарушение на входа, каза, че ще пише акт на входа. Там потушихме ситуацията, оправихме се. Си. Продадах апартамента и след човека, който купува апартамента, му ги обяснявам всичките тия неща и му давам документацията. Да знае кое как е оправено. И след 6 месеца отново ДНСК. Дойдоха, Нов, на ново преразглеждане, тък-тък-тък-тък, всичко е ОК, okay. желаваме ви приятен ден. Не си причинявайте тия неща, това е безумие, не си го причинявайте. Двустайка панелка, купил си го, правиш си го така, продаваш го. Ново строителство, купуваш, взима 16 правиш каквото правиш по най-бързия начин след АК-16, и тогава го продаваш. Но всичко трябва да се прави документално. Ето моят обект, който е в момента, който ти видя. Той е направен документално, обаче физически не е направен. И влизам. Аз и аз почвам да събарям стени. Да. Седе, вика, какво става? Пичо, ето го чертежа. Просто никой не го е направил. Строител да. го е построил по грешен начин. Как го актуал, е, един бог знае. За, за хората, които не знаят какви са детайлите, ти от три двустайни правиш един апартамент чудовище. Точно. С две нормални спални, детски, с баня и тоалетна, които обслужват тяхната нужда, с 80 квадрата хол с кухненски бокс, с собствена баня и тоалетна, която обслужва нуждата на хол с кухненския бокс и родителска спалня с вана, пак с баня и туалетна към нея. Плюс. Кабинет с размер на четвърта спалня. Ти си взел три двустайни апартамента, като големи. предишния, да, големи. Като предишният собственик е направил а, обединяването документално, Точно. че има един апартамент на етажа, обаче физически ти имаш три двустайни Точно. апартамента. Да. Точно така. И аз съответно изпълних строителната част, като го преустроих тотално, съзнанието на съседите съответно. Всички са наясно, не съм имало проверки, защото не е имало за какво. Документално всичко е изрядно, всичко е направено. Това, което трябва да се премахне, съответно няма нищо общо с носещо да. и съответно е направен, както ти го видя в този, този брилянтен вид. Както ти казах, аз като видях този мод, на мен е поч... спря да ми се продава и почва да ми се живее. да. По такъв начин е направено. А на мен започна да ми се харчи. да. да <laughs> на мен да, започна да. да ми се харчи. А, в а, един от разговорите ми беше споменал, че имаш механизъм, с който се предпазваш от проблемни сделки. Да, значи а, документалните проблеми на всяка една сделка вече минават на 100% през моя банкер, който... А, който 100% борави с някой добър адвокат. Работи с добър адвокат. Първо да. е много добър а, той в документите и да. като банкер и съответно работи с много добри адвокати и нотариуси. Да. А, така че много трудно може някой да ме изложи мене документално, аз ако съм ухаресвам имота и остава депозит, той ще седи в брокера този депозит да. и ние ще изискаме всички документи, за да видим какво се случва. Даръчни оценки и кадастър не са ми фатални, но аз искам да изследвам собствеността на имота. Да. По отношение на самите имоти, като физически имоти, а, много детайлно гледам имотите. Ако имам някакви съмнения, аз имам един технически ръководител, с който работя, който ми следи обектите и който наемам за такива по-големи обекти по-малките аз си ги следа като изпълнение. Но по-големите винаги ми се налага да го ползвам. Но основният механизъм, който използвам е, че аз не съм редовният клиент, който влиза. При тебе няма емоцията. Гледа и казва супер. Да. Аз не показвам никога емоция. Това е много важно нещо при покупка, което да се прави. Аз съм много емоционален като човек. Но, но то, то не е да я не... покажеш, ама ти ако го купуваш собствено ползване, там има емоцията. Тук ще отглеждам децата. А ти влизаш с калкулатора. Гласите си, че е калкулатор. Точно така. Тук разход, това разход, това разход, това разход, това разход, това чертата. Възможна печалба, ери креси. И колкото повече проблеми намираш на самия имот, толкова по-добра цена можеш да спазриш и толкова повече можеш да се предпазиш от сделка. Преди този имот бях капарирал един друг имот, който направих оглед, детайлен, харесах го, огледах и трябваше да подписвам предварителен договор с собствениците, при което стана някакъв проблем с техния съсед. И аз казаха, бе, ще ходите се виждате с този съсед, така ли? Да. Искам и аз да дойда с вас. В деня, в който правим предварителен договор, човек пред брокера се обажда съседа, прави някакъв тежък скандал. И те настръхнаха, като поиска да участваш в Аз среща. казах му, аз искам да присъствам, защото аз ще ви оставя над половин милион. Няма да. как аз да похарча при вас над половин милион да. и да не участвам в тази среща. Аз искам да знам какво се случва. Да. И се оказа, че сградата има брутален проблем. И то не е структурен проблем да пада, ами просто проблем с са самите комуникации, което няма как да се... Как да го оправиш с Има Среди как да го оправа, има как да го оправя, но аз не мога после да направя никаква печалба от това цялото нещо. Да. И съответно се отказвам. Затова аз съветвам повечето хора да правят детайлни огледи, да не бързат. Влизаш, няма такива работи, айде, айде малко по-набързичко. Няма по-набързичко. Влизаш и почваш. Ако апартаментът ти е харесал като архитектура и като локация, влезни, отваряй ревизии, гледай штрангове, гледай тръби, гледай инсталации, гледай общи части, отваряй тъгла, отваряй ГРТ-та, влизай в мазето, трябва да гледаш много детайлно. Аз за това се предпазвам, като гледам детайли. И пак стигаме до ситуацията. Виж как съм се предпазил. 30 000 ля. Да. Непредвиден. Непредвиден. Които не включват общи части, асансьори така. Накратко това, което ще обясня, което е проблема. Те са няколко основни. Първо разчитахме, че имаме направено подово отопление в този апартамент, което се оказа, е направено с пексови тръби, които имат определен срок на годност. Този апартамент е преди 10 години актуван, никога не е ползван, но системата беше пълна. Не можеш да имаш вяра на тази тръба. Да. И, съответно, отворихме на няколко места маската и се оказа, че тръбите изпускат. Окей, okay. изкъртихме ги, махнахме ги. 10 000, 000 Втори проблем. Uh, виждайки тази ситуация с ПЕКСовите тръби, от, емо... от това, че uh, съм гледал апартамента без да има в него осветление включено, не съм забелязал, че в баните също всички разводки са с ПЕКСови тръби, което е много сериозен проблем. Още по-сериозен проблем е, че аз имам целият етаж, което означава, че цялото захранване от етажа, което ти е от общия штранг, в апартамента трябва да бъде направено ново. Което означава нови разводки за кухня, нови разводки за три бани, всичко на ново. Три кухни, три бани. Той е имало три кухни, три бани. Да, всичко да, трябва да изкъртиш, да. да го премахнеш, трябва да направиш нови трасета, защото в старите не може да вкараш тия пексови тръби, на място на пексовите тръби. Оттам видяхме, че канализационните тръби вътре в самите бани, в 50 това, което е за сифоните, нищо не става. Може би инвеститорът е купил много слаби тръби. Но знаеш как стигнах до този извод? Просто една сетка пушеше пред блока с кучето си, си аз излезе да си говоря с нея, тя вика как върви ремонта, и аз викам супер е, вече сме шпаковали. И тя вика, вей като какво направи? И аз казвам, нищо какво да направя с вей като. Е как бе, ние тук всичките апартаменти протичахме. Аз викам, моят една година го правих, Нанесах си и след три дена ми протече и наводних се И това го разбираш по този начин. Да. Е, Направена бедно, направена лошо, не свързана между трите апартамента. Цялата е инсталация долу. Но, но. Имам видеа, които съм качвал в страницата ми, в което се вижда какви чудовищни количества кабели сме вкарали там и за какво става въпрос. И отделно сме осъвременили, Нали? И това са е такива неща. А, ти си на последния етаж. Шапки Хубавото. на помини. Хубавото тук, което от цялата история аз а, чувам е. някой би казал, 30 000 лева са голяма сума за непредвиден разход. 30 000 лева са голяма сума за непредвиден разход, ако цената на апартамента е 100 000 евро. Да. Когато цената на апартамента е различна, такава сума може да си я позволиш. Колко по-висока ти е крайната цена, която се продавиш продукта, толкова повече. А, подобни непредвидени разходи не могат да те изкарат извън плана ти. Ами, всъщност плана тръгва от покупката. Реално печеляме като купуваме, не като продаваме. Защото... Аз, Менеджерите, които купил... ме вкараха в бизнеса, това беше тяхната мантра. Да. Когато купуваш, тогава печелиш. Реално да. ти не можеш да спечелиш от един имот, ако си го е купил скъпо. Да. Няма как да стане това. Аз съм се пазарил много тежко за този имот и съм свалил 20%. Да. Напукна на повечето хора, които свалят под 1, 2, три, та коментар, трябва да знаеш как просто да се пазариш. Аз съм намерил други проблеми в имота и затова съм успял да се пазара на тази А ти ако на знаеш за тръбите, преди това каква цена ще решиш. Ще, ще да говориш. ги изцепа още по-низко. Още по-низко ще да ги изцепа. Но това са такива проблеми, които <към> мен няма да ме спънат. Мене не може да ме спре нищо. Този апартамент съм го взел, направим, прави се по брилянтен начин, няма човек, който да влезе вътре и да не, да не каже да, наистина е феноменален. Въпрос? Имаш ли апартамент, който да е си го продал на загуба? Няма такъв. Въпреки, че приемам един в стрелбище за загуба, въпреки, че нето е над 5%. Да. Но за мен лично един апартамент трябва да изкарва между 15% и 30%. Въпрос. Колко човека екип ползваш? На колко човека, на колко човека разчиташ? Айде не е екип. Някой да не си представи, че тия хора са на заплата при тебе. Примерно... Вече няма такъв човек. Имаше, да, но вече да. няма. Майсторите да. ги изключвам. Майсторите са задължителен сегмент, тя ги изключвам. Обаче майсторите не участват в процеса на покупката на един имот. Абсолютно. Колко човека ти помагат за, за да купиш един имот или ако нямаш екстра знания или умения, придобити около твоята работа, колко човека ще са ти нужни, за да направиш една сделка. Тоест адвокат, брокер, а, архитект, Геодезист? Ами аз разчитам, а, на архитекти не разчитам почти никога, защото приемам себе си за човек с въображение и знам как да правя имотите. А още повече аз съм имал достъп покрай това, че съм работил и в мебелни магазини и в момента работя с много мебелни магазини към това какво харесват хората. И за мен е много по-лесно. Ако един да. брокер има три сделки в месеца и може да каже, Харесват се еди какви си двустайки. Да. Аз този месец съм доставил за 300 такива клиента стока. И може да осредниш. Просто имам много по-голям поглед да. над нещата. Да. Окото ти много по-добре осреднява. Това, което ползвам основно, пак казвам, аз работя с пари на банките. Да. Защото няма данък върху парите на банките. Те са безплатни. Парите на банките са безплатни. Може да взимаш колкото искаш. Те ти дават. И трябва Чекамо, да ги. Това, това не го разбрах. Ако купиш и продадеш пари на банката. Какъв е проблема? Данък печалба си го имаш. О'кей. Okay. Ти при всички случаи го имаш Да, обаче там ти купуваш с техни пари, продаваш, погасяваш техните пари, плащаш данък печалба и реализираш. Имаш наказателна такса в рамките на първата година 1%, имаш а, дигане на ипотеката там, и да. примерно, и имаш първоначалните такси, съответно за страховки, които плащаш. Обаче, плашнят. ти, ти ре... като реализираш печалба, тя ти е 100% печалба, защото ти не си участвал с собствени средства. Точно така. И ти, твоите, виж, в момента, в който ти имаш добър собствен капитал, е абсолютно задължително да работиш с банките. По една проста причина. Ти си взел примерно 500 000 евро от банката и работиш 2-3 обекта твои. Отстрани в банката имаш 150 000 евро. Но ти продължаваш да работиш с парите от банката. Защо твоите стоят на страни? Защото ти имаш огромна мрежа от брокери, както аз имам мрежа от брокери, които от днеска за утре ще ми звъннат за обект, който няма да излезе на обява. И те ще ми собачи обаче ми казват, пич, този заминава Капаро. след 20 дена в чужбина, на зоре, извадил си е кадастър, данъчна оценка, всичко. Скачай. Про... Скачай. И аз отивам и го виждам и казвам, няма проблем, чета. Ето, аз имам кеш. Имам буфера. В останалата част какво ще правиш? Ще разчиташ на банката, оценки и така нататък. Аз имам щастието да работя с най-добрия банкер. В София. Даже бих казал на Балканите с най-добрия банкер. А, защото а, да но, в момента, му. в който той ще бъде доста интересен гост, между другото, а, в момента, в който му покаже един имот, аз знам какво ще получи от среща. Аз му, му показвам имот, той ми казва, да, този можем да го финансираме на 130%, примерно. Тоест, аз се опитвам дори, ако мога и с парите на банките, да. да ремонтирам. Но да. толкова съм агресивен. И имам прекрасни взаимоотношения с банкерите. И тъй като използвам банки, той е огромен кос, защото винаги ми преглежда предварителните договори с брокерите, които се водят. В всички случаи аз ползвам мой ти... брокер от моята страна, да. а, ти пестиш от адвокат, докато разглеждат документите. Точно така. Аз пест от адвокат и, и, и то минава през двама души. Нали? Минава през банката, през юридически отдел, минава през оценител и отделно той ги гледа. И много Където е трудно да направиш. отдел на банката, Рови, Мота, толкова, колкото. В София 90% от адвокатите, които се занимават с вечно право, няма да ровят толкова. Обаче в банката, влезат ли документите, те поне 10 юриста роват документите, защото банката трябва да е сигурна, че ще продаде качеството. И само лимот. да вметнем нещо, че в цялата страна всички, които купуват имоти с ипотека, в почти цялата страна, така да го кажа, техните документи се разглеждат в София. Това, което да. малко хора го знаят. Да. Тоест тук са събрани наистина. безкомпромисни, адвокати, които да. ти не можеш по никакъв начин да им повлияеш и да им кажеш, бе, и не може да си ги да на свободна практика. Да. Никакъв шанс. Абсурд. Да. Те взимат безумни пари в банката. Да. Какво ги интересува? Да. Твой... Той като взима 10 хиляди лея в банката, в него не го интересува твоята свободна практика. Да. Ти си един имот, че му скъсаш нервите, той трябва да ти вземе а 3 месеца е бедство с тебе. Аз предлагам, мисля, че с тебе има потенциал да направим още доста серия на подкаста. Да. Обаче, а, Симон... Стигнахме, направихме ли 20 минути, Симоне? Пъти, ако искаш да дам микрофона, отварям жене да се чуи, направи нещо сорта на... А... така че, ако Но искаш... Ние имаме да направим 10 часа. Защото реално аз, аз, още на темата с градския и селския имот, още там имам поне още един час да си говорим. На темата с ремонтите, а... Обаче ти, ти, имаш също много опит, който опит нали, позволява да създадем и плюс имаш и такива готини случки. В смисъл, готини, да. 30 хиляди екстра разход, готини са за зрителите ми, защото сега ще чуят как се предсакваш, като е, голям далекат 30 хиляди вътрешно. за това казвам на всички. Даже съм слушал и много хора, които казват и инвеститори и брокери. Нас, а, ние имаме много голям опит, на нас повече опит не ни трябва, нали трябват да ни сделки. Да, значи, да, това като да, го чуя, да. ти си или най-арогантният тапак на пазара, който да. съществува, или нямаш абсолютно никакъв мозък, защото как мога да кажеш на мен, аз имам 17 години в мебелния бранш и съм минал през всички неща и съм на тази възраст. Кой ще излезне брокер, който да, да дойде да ми каже нещо свързано с обзавеждането, което аз да нали, не мога да му отговоря, което той да има повече опит от мен. Да, дойде ти той каже, не съществува такъв човек на картата. Поръчково обзавеждане. И не. то е. Невероятно. Да. да. да и да. ти казваш, да, факт, поръчали са го. Поръчали са го, да. Това е поръчка. Е да, това е поръчка. това да, поръчка. Да, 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 поръчали, да, поръчали да. са го. Да. И, и затова казвам, опита е нещо, което трябва да струп. Аз не съжалявам. Между другото, е следващия обект, който планувам да направя, най-вероятно, искам да направя една къща. Още една къща. Аз съм правил, но не съм хващал цялостно проект. Да купа къща на групата, ще да я направя от до. И това ми е много интересно. Тоест, за повечето хора, и включително виждам твой оплашен поглед в момента, че това е безумно. Но аз искам да го направя с идеята да покажа, че и от това можем да изкараме пари. Тоест, показвам съм на хората от магазин как можем, от двустайка как можем, от тристайка как можем. Сега ще им покажем от многостайка или там как се води четири спални. Не че. значение. Миналата, седмица направих видео с доктор Ване Везиров, което беше в смисъл, който му е интересно. Може да видите от миналата седмица видеото в канала в което той каза, нали, не е важен крайният резултат. В смисъл, ако ти го правиш за кинтите, ти си обречен на провал или възможността да се провалиш е много по-голяма. Но ако пътя към кинтите ти носи удоволствие и ти го правиш заради него, тогава вече почти сигурно не че ще успееш. И ти казваш, нали, аз не съм правил това, искам да направя това. И според мен ти печалбата, тя е резултат от усилията ти. Обаче на тези ще е по-интересно цялостния процес, през който ще промениш и, и, ти няма да преминеш през този процес заради печалбата. Печалбата ще е резултат, на който ще се насладиш без спор, всеки обича печалва. Обаче пътя ти носи удоволствие. Трябва да си го избедстваш. Да, Трябва да, да си го избедстваш, за да си го заслужиш. Тоест... Слава... не какво каза? Трябва да страдаш. Той каза, трябва да тош... бедстваш. Абсолютно, абсолютно трябва да страш. Защото това страдание то ще ти донесем само положителни неща. Повечето хора казват, о, аз толкова съм страдал, еди, кой си, мой приятел, умря На мен са ми умирали хора в да. ръцете, разбираш? Да. И, и затова казвам, проблема е, че не страдате достатъчно. Като да. почнете да страдате достатъчно, тогава ще има плодове на труда ви. Аз си страдам на всеки един обект и, както ти казах в началото на разговора, сутринката стана и като знам, че трябва да отида на обекта, и като знам, че има проблеми, и като знам, че ми казват, едната шапка на един комин се откъснала от бурята и в апартамента е протекла едната стая наводнена и знам какво ме чака целият таван на гипсокартона долу, да. нова шапка за комина, качване на опинисти и така нататък. И, така нататък. <laughs> и, и, ти, и то ти тръгва в 8 и 5. Да. И то е в 8 и 5. Ти викаш, аз към 12 часа трябва да се беса. Не, не трябва да се бесиш. Трябва да си го изживееш, защото... Да, мериш начин по който да излезеш. Нито един голям бизнесмен, ако го питате, няма да ви каже, не се сравнявам с никой голям бизнес. Аз да. съм много далеч от големия бизнес и големите да. пари. Нито един голям бизнесмен няма да ви каже, е така, успехът да дойде е така. Една сутрин се събудих на гостите ти фитнес инструктор, който е бил. Той не е. Да. Една сутрин не се е събудил и да има плочки. Да, да, да. По нещастен случаи имам почки. Да. Що няма, що Те са потна, усилия, лишения. Това е процес като да. всяко друго нещо. Да. И затова хората просто трябва да се борят за това нещо. И ако са решили да го правят, за мен лично трябва да почнат от малко. От пренаемане, от малък проект. Дет си вика на баба си да ремонтират апартамента, за да видят какво е и тогава да решат дали да е да за тях. Дали да скачат на дълбоко. Да, защото това е много дълбока река и не всеки може да плува в нея. И много крокодили има вътрестта и другото. И пак, печалбата е важно и, защото нали, повечето хора нямат опита, важно е хората с които тръгнеш по пътя. Дали ще имат опита, дали ще си избереш опитен адвокат, дали ще си избереш опитен брокер, защото повечето хора какво казват? А, бе, той а, Симон е адвокат, ще го извикам той. Мат Симон е бракоразводен адвокат, бе, братле. Той ни трябва правото и жива наука. Къп... Модно... вечното право от миналата година до вечното право тази година няма нищо общо. Абсолютно. Защото той е бе, минимум. Е, сега заради един човек, като го убиха в центъра, промениха целият закон за управление на тажна собственост. Да. Азвеж. И ти според този закон, примерно, може да си нарешил 15 неща. И ти трябва и да си кеш, винаги си. в часа за коните като да. инвеститор, защото иначе може да те осъдят и да лежиш в затвора заради някаква пълна простотия. Да. Заради пълна простотия, което да. която ти просто не си знал. Знаеш един архитект, какво ми каза в една е, е, община? Твоето незнание и непознаване на закона не те оневинява. Да. Ти си виновен, нарушил си закона. Това е. Да се знае, то се е да си публично, достъпно. Абсолютно незнанието е, си е това... Абсолютно, абсолютно така. За това трябва просто да са внимателни в това отношение хората и да имат достатъчно добър екип. Ако не се чувстват достатъчно подготвени, ако не разбират колкото примерно мене от строителство и ремонти, намерете един доверен човек, който да ви бъде най-малкото технически ръководител или вземете един строител, който е строителна на фирма. Но не дейте да влизате в системата аз си вода ремонта, това ми е първи ремонт. Не, да. ти не можеш да го водиш. Защото тебе ще те лъжат с материали. Ще си платиш да ти плати. водят. Точно така. Ще си платиш. Може от първи, от втори, от третия имот да имаш 5% печалба. Както ти разказваше от имотека да. а, твоята колежка Кристина, Кристина да. която нали, е в бизнеса като мен. И, и тя, тя работи с, строителен, с строителна фирма, да. която тя и води ремонта. И съответно тя не е бедства. И да. да, тя може да има малък марш. Аз е цела за много повече. Но се стресира много повече. Аз винаги да. мога да работя с строителна фирма и тази година да правя 5-6 обекта и да взимам по 5%. Да. Но аз искам един обект, на който мога опит да е върху това, защото някой ден може при си да каже, баща ми, що не? не научиш да съм добър търговец, да продавам нещо да. И, и да правя нещо с ръцете си, така че да съм неразрушим. Защо не? Това е уникално. Искаш ли да кажеш нещо за финал? Защото идеята ми е та, да не да не правим видеото 3 часа, защото спокойно мога да направим няколко часа. Аз предлагам да направим още няколко видеа, където там, примерно, ще разгледаме на по-тесни темички, да разбием. Даже аз имам идея да правя видеа, примерно, с, вече с двама гости. Тоест, не един гост, с двама гости. Обаче трябва да помислим малко с микрофоните. Много ми харесва погледа на Симон. Както е твой поглед, когато си говорихме за, за къщите. Ще го измислим. Ще го измислим. Трябва да има еволюция. Просто вече два, един гост ми е малко, искам два гости. Почваме по 7 часа серии на подкаста. Тип с блъсък. Тип с блъсък едно време, както беше. Ако не помниш, Иван и Андрей казваха да поблъскаме заедно. То ама точно. Това не е да поблъскаме заедно. е ами Друг тип блъскане. Аз ти предлагам да, <laughs> да подразним хората на няколко теми. Това с uh, имотите, да им покажем каква е разликата от това да живееш на село и какво можеш да имаш в града. Качеството, качеството на заснението ще е по-лошо, защото той ще мрънка, ако трябва да го закараме нещо такова. Ще снимаме с подръчни материали сниваш, и ще ги сглобяваме ние, обаче така, съдържанието ще, ще разцепи мрака. Точно, точно, точно така. Това, което бих казал на хората е да си страдат, защото това води до нещо по-добро, колкото и клиширано да ви звучи. За мен лично, целият ми живот минал по този начин и за това продължавам да се занимавам с тия неща. Гледайте съдържанието на Нечу, защото е много интересно. Не дейте на всяка цена да си казвате мнението, защото много често ви се смееме десетки души в онлайн. А не сте длъжни да разбирате от всичко. Доверете се на експертите. И ако сте заинтересовани от недвижими имоти, работете само с професионалисти. Не разчитайте на така наречените агенции, които са по-скоро рибарчета. А се доверяйте само на сериозни хора и работете със сърце. Да, нататък. Супер. Много ти благодаря, че взе участие в подкаста ми. Аз съм сигурен, че за повечето хора ще е много интересно. Аз между другото ще нарежа парчета от него и ще ги напускам в ТикТок така да ги дразня за къщите. И да видим дали там голяма част от хората, <laughs> които говорят за къщите, ще се пренесат в подкаста да продължат коментарите. Защото ти казваш, не, всеки, който получи наследствено имот, той не да живее в него и го продава. Аз пък казвам, че 90% от хората, които твърдят, че живееш в къща е по-добре, живеят в апартамент. Точно така. Да, действията им са в тотален разрез с начина им на мислене, обаче не нали те отварят едни големости. Симоне, коя камера беше общия план? Там ли да ги? Благодаря на всички, че останаха до края на последното предаване на подкаста на различния брокер. Последно за тая година. За следващата година планирам едно видео, като стискам палци, то да бъде първото видео за 2023 година, а именно заглавието на видеото ще бъде 2008 година срещу 2023 година. А именно, ще са повторите събитията, ще падне ли пазара, където планирам да бъдем с двама гости, които са преживяли предходния срив на пазара, да видим какви са били симптомите тогава, какви са симптомите сега, какво може да очакваме, кое е общото, кое е различното. Надявам се да ви е станало интересно. Силно ще се радвам за себе си, ако наистина това е първото видео за 2023 година. Ако видите първо видео за 2023 година за Booking и Airbnb, да знаете, че не съм успял и най-вероятно ще е второ или трето. Благодаря ви, пожелавам ви през следващата година да сте здрави и положителните новини да бъдат повече от отрицателните.